Какво става, машинки? Аз съм XX That's и днес ще кажа едно, значи ще правя на 10 съба, ще правя томбола в Ender PvP, линк в описанието за сървърчето. Така хора, тапката направя томболата и на 4 или 5 лайка томболата ще я тегля на другия клип, който ще го направя с томболата. Това ще е утре, за който в момента няма време, хора, съжалявам. Няма да има много време. Така че, хора, абонирайте се. Искам да направя 10 от съба. Абонирайте ме за другия канал, стария XX Mordecai BG. Абонирайте се за там. И да, хора, това е всичко от мен. Надявам да ви хареса видеото. Абонирайте се. Казах ви още един път. На 10 съба правя томболата. И чао!